Обир на касата в дом за стари хора в град Средец почти разболя обитателите, чието спестявания около 50 000 лева са задигнати от неизвестни крадци. 10 месеца по-късно разследването продължава, самоличността на крадците остава неизвестна. Повече за случая ще научим сега от Елена Танева. Елена, здравей! Намирам се пред дом за стари хора Бяла Лястовица в град Средец. В нощта на 24 януари домът тук е ограбен. Откраднати са близо 50 000 лева, сред които всички спестявания на общо 28 възрастни хора, които и към този момент живеят в този дом. До момента следствието е срещу неизвестен извършител, а извършителят не е открит. Повече за случката нека видим следващия репортаж. В дома за стари хора в Средец живеят 28 възрастни мъже и жени. Дълго спестявали пари от пенсиите си, които заделяли за черни дни. Старите хора давали между 1000 и 5000 лева на директорката на дома. Един ден обаче всички спестявания на пенсионерите изчезнали, разказват потърпевшите. През нощта станала кражбата и на сутринта разбрахме за кражбата. Първо видяхме много полицаи в сградата и питах Миквиса и казаха, че е станала кражбата. Тогава ли разбрахте, че всички ти сте останали без пари? Да, тогава разбрахме. Колко пари бяха твоите спестявания? 1200 лева, които ми са за кремация. И аз, понеже почнах да си ги искам от тая директорка, каза, че няма да ги върне, защото доброволно сме ги дали да не ги пазят. Парите били за погребения, за лечение, за операции и по-рядко за подарък на внуците по Коледа. Изчезналата сума на всички живущи в дома достига до близо 50 000 лева. А достъп до сградата ни беше отказан от директорката на социалното заведение. Доколкото на мен ми е ясно, все още не е приключило следствието. Така че всички такива въпроси докъде и как се е стигнало и какво има напреднало, и какво е открито, няма как да ви дам аз такава информация. Информация от директорката не получават и самите пенсионери. Всички говорят за парите си, но пред нея никой не смее да се обади. Само аз се обаждам и затова аз съм лошата. Има страх от нея? Всички ти ги е страх от нея. Защо е този страх? Не знам. За кражбата научава и бившата директорка на дома. В града беше забранено да се говори за това нещо. И даже хората, които на мен ми казаха, първо бяха самите домуващи. Те ми се обадиха с молба да им помогна да бъдат възстановени тези средства. Естествено, че им обясня, че позицията, в която съм, не мога да им помогна. Мога само да бъда съпричастна с тяхната болка и да се моля следствието да се свърши работата. Всеки е свободен да говори каквото си иска и както си иска. Така че това мога да кажа. Благодаря ви за вниманието. По случая тръгва и разследване, но до този момент следа от обирджиите няма. Няма видеозаписи, няма и свидетели. От полицията работят по версия, че информацията за наличието на пари и мястото им на съхранение идва именно от някого от дома. За да достигна до сумата, крадците преодоляват оградата, металната решетка и метална врата на касата, а когато частният охранител идва, крадците вероятно остават вътре. След като е била задействана системата на СОД, е дошъл дежурният по СОД, но той определено не се е обадил на екипа, който е вечерта дежурен, само е погледнал отвън, не е видял движение по улицата, а то няма и как да види, тъй като стаята на касата е на противоположната страна и тя остава скрита. Въпреки задействаната алармена система, още два пъти охранителната фирма не реагира, не сигнализира за нередност и в полицията. От фирмата обявяват, че след направената проверка, служителят, който не се е явил повторно на адреса, е уволнен. А на сутринта персоналът открива, че първо е разбита съседна стая, а после и тази с касата с пари. Знае какъв е профила на решетките, които са поставени на прозорците, също на решетъчната врата, защото касата не е само със своята врата като на помещение, има си и друга желязна врата. И не мога да си обясня по кой начин
се е влязло през тези решетки. Защото ако те трябва да бъдат отрязани, вдига се шум. А първи апартамент с живеещи хора е само на 2 метра разстояние. И въпреки, че вече почти година няма и следа от парите, възрастните хора се надяват по Коледа да се случи и тяхното чудо и крадеца да бъде разкрит. Защото събирането на пари било непосилно за тях, а старостта трудна. Много. Днес како си беше видяла как пълзях, докато се кача догоре, нямаше да ме повярваш. За твоя ден от Средец, Елена Танева. Благодарим на Елена Танева. Ще продължим обаче да очакваме информация от разследващите органи. Какво се случва и как така извършителите на този обир не са открити, не са установени кои са. Има и странности, като това, че не е даден сигнал на органите от охранителната фирма. Това, което разказа Елена Танева в своето видео. Спираме до тук с тази тема и след малко, уважаеми зрители, продължаваме нататък. Хиляди хора от